Здравейте, драги ми мили ютубъри! Днес ще направя клип на Don't Starve, малко по-стара версия. 35 слагам. Рак часа. Бавно развиваш компютър. Добре. Че видеото преди се вижда. Би трябвало, така. Би трябвало да виждате. Така. Сега чакаме. Компютърът ми е малко бавен, за което се изменявам. Надявам се да виждате, да ме чувате. Защото ще прецакам клипове от всякъде. Айде бе. Как ми се скали на по-бърз компютър. На глас ли го казах? Фак. Добре, ще се върна когато започне играта. Welcome to Don't Starve, мили ми ютубъри. Върнахме се. Извинявам се ако лаги. Добре. Сега да започваме. Имаме Уилсън. Чакай. Уиллоу. Уенди. Wolfgang и WX78. И не мога да произнеса името. Уес и Максуел. Така, наша игра с моя любим герой WX. Добре, избирам. С какво да ме пълен уралда. Искам много моркови. Да ям нещо, много храсти искам. Още повече моркови. Добре, повече скелети искам. Повече ден. Не искам да има много сткавици. Не искам да има от тези роди. Зайци искам да има. Просета, да. Биволи, да. Жаби не. Върколаци повече не. Паяци не. Делкопс не. Това ще е хубаво. Това също. И това може би... Не, това се намира в гадните зони. В едни много гадни зони, дет тогава ще маба майката. На глас ли го казах? Съжалявам. Добре, и започваме. Не знам този клип колко ще е дълъг. Докарайте сигна, може да има втори епизод, ако искате. Защо по дяволите още се чува тази музика, опа. Това не трябваше да го виждате. Май се. Добре, чекаме също да се регенерирайте. Така, ето историята. Това съм аз. Мъртъв съм. Тук съм мъртъв. И ето това е Максуел, който сега ще ме съживи. Вижте какво казва, ако виждате. Опна малко монитора. Че бъде какво виждате. Може да е малко гадно, не знам. Според вас. Напишете в коментарите дали ви е гадно или не. Можете да го правя. Добре, сега първата ни мисия е да съберем малко слама. Да фак издете това. Пиги. Добре, това мога тук да го обера. Никой не знае. Защо ми чека тук това, бе? Фак. Не. Защо? Защо така лаги? Добре, хора, връщам се като се оправя малко. И така, хора, върнахме се. Това беше малка техническа... Що тук не умрода? Се тая. Continue. Добре.
Ако чуете малко звуци от бутоните, съжалявам, мишката и клавиатурата не са геймърски. Аз малко така не съм се охарчил за нещо геймърско, защото аз трябва първо да влизам в Gaming RBG. Ако някой знае Gaming RBG, може да го намери. Пишете Gaming RBG. И мисля, че се оплетах езика. Сега да обирем малко храсти. За храничка. За хранка, както ви каза знака. Също не забравяйте да се абонирате за мен. И също долу в описанието ще има един ютубър, който някой от вас може да го познава и да не го познава. Но дори да не го познава, да се абонира. Разбрахте ли? Или иначе не казвам. Ще става страшно. Не че няма да е толкова страшно. Пуйка, ама нямам оръжия. Фак. Моля, аз